Вълнуваща игра на котка и мишка и напрежение, способно да спредаха на всеки читател. Досието «Одеса» е завладяващ трилър от майстора на съспенса Фредерик Форсайт. Самоубийството на възрастен германски евреин води до шокиращо разкритие за нечовешка жестокост, мъчения и безмилостни масови убийства, извършени по време на Втората световна война от могъща организация на бивши есесовски фанатици, наречена Одеса. Сега организацията е решена на всяка цена да предпази своите самишленици от въздействието на закона, а залогът е животът на хиляди хора. Авторът на книгата Фредерик Форсайт е английски писател, който умело съчетава факти и фантазия в своите напрегнати и смразяващи романи. А името му е сочено за еталон в историите за шпионски и международни заговори. И досието Одеса е поредната непредсказуема надпревара със смъртта от ненадминатия в жанра Фредерик Форсайт, както казват от Washington Post Book World.